Бе, можеш ли ама назобиш? Да, чакай да проверя. Пилешки и ръчички? Ба, не. Рачешки захват? Ей, това рак е психопат. Назобен като римлянин. И ти ли, бруте? Аха, рецепта за зоб. Да ти го набие ли? В газа ли да бъде? Копеле, ти нормален ли си, бе? Какво ти има, бе? Не, луцам. Я сега, да видя. Къде е най-добре да ти го набия? Моето момче. Значи тук в краката ще бъде много злобно, защото ще станеш много големи крака. Да видим гърдите. Да. Чакай сега, така е по-добре, май. Да направя животно! Сега, май още липсва нещо. Какво ли може да бъде то? Да, много ефтини стероиди. Извинявай, маймуно. Не се крие от мен. Ела да ти го набия. Гледай сега какво става. Какъв по-добър начин си слукаш по улиците на Якоруда, освен язайки своя собствена прясно назобана маймуна. Внимай, че хапе. Трябва и още зоб. Още малко. С какво ли да я назобя? Да. Авада кедавра стероид в твоята камба. Ето това е да се назобиш като истинско животно. И чак, назобиха ли? Имаме слон, имаме зоб, но още не сме го пробвали върху теб. Дръж си, мадяте, момче, ще те назобя на копеле!